Днес сме заедно, за да поставим един важен знак в историята на нашето училище. Знак, който говори за развитие, доверие и бъдеще. За мен е изключителна чест да ви приветствам с добре дошли на тържественото откриване на новия корпус на Средно училище Васил Левски. Това, което виждаме днес пред себе си, не е просто нова сграда. Това е резултат от общи усилия, от ясна визия и от споделена отговорност към най-ценното – нашите деца. Тук ще се учи, ще се търси, ще се открива, ще се раждат идеи и ще се изграждат характери. Изказвам своята дълбока благодарност към господин Пенчо Милков и към ръководството на община Русе за подкрепата и ангажираността към развитието на образователната среда. Специално бих искала да изразя признателността си към Регионално управление на образованието Русе и лично към доктор Росица Георгиева за последователната подкрепа, професионалното партньорство и споделената отговорност в усилията ни да изграждаме модерно и качествено образование. Благодаря на всички, които вложиха труд, знание и сърце, за да може днес да открием този модерен учебен корпус. Скъпи ученици, този корпус е за вас, за вашето бъдеще. Изпълнете го със смисъл, със стремеж към знание и с мечти, които ще променят света. Скъпи колеги, нека това ново пространство ни вдъхновява да бъдем още по-смели, по-иновативни и по-отдадени на мисията си да променяме бъдещето. Моментът е много емоционален. Няма как един кмет да бъде по-щастлив, когато се изгражда училищна сграда. И ние сега ще оставим на вас да изпълните с детска глъчка, гласове, емоции, да намирате приятели, да учите, учители, да създавате, както каза директора, бъдещето. Няма по-приятни звуци от тези. В момента в двора ви се изгражда и спортната зала с басейн, от почукванията на строителите. Те могат през деня малко да ви създават безпокойство, докато учите, обаче в крайна сметка тук в квартала се изгражда прекрасна база за вас. Един ден вие ще пораснете и ще водите вашите деца тук, убеден съм. И съм сигурен, че вие също ще търсите начин да изграждате за техните пък деца. Сградата на едно училище е много повече, както каза и директора, от бетон, тухли и желязо. Това е един дом. И се надявам всички вас да го усетите, всички вие да го усетите. Няма по-прекрасни мигове от тези в училище с вашите другари. И ви пожелавам да израстете единни и щастливи и позитивни хора. И с това да сте по-добри от нас. Защото ние не сме много единни, щастливи и позитивни. Вие да сте тези българи, които всички чакат. Единни, щастливи и позитивни. И дано такива хубави моменти да ви помагат. Наистина днешният ден е много важен. Защото не се открива просто част, корпус от едно училище, а това е храм на знанието. Господин Милков, във вашия мандат имате удоволствието да откриете нов учебен корпус, защото това училище е на 43 години и винаги се е учило на 2 смени. Благодарение на вашата инициативност, упоритост, креативност,
неуморен труд тези деца от следващата учебна година ще учат на една смяна. Както всички останали деца в града, и в времето след обед ще се занимават с спорт, с занимания по интереси, с изкуство, благодарение на това, което вие направихте, защото всички знаем, че процедурата беше изключително трудна, изключително сложна, но проявихте упоритост и ние днес виждаме този резултат. Така че, господин Милков, не за да ви похваля, не за да кажа нещо звучащо красиво за ушите, а за да кажа истината такава каквато е. Вие направихте възможното средно училище с преподаване на китайски и японски, едни от най-търсените и най-трудните езици в света, от следващата учебна година да е на една смяна. Тези деца, които бяха в неудобството да учат след обед и да се прибират по тъмно вечер, виждам тяхното одобрение в очите, ще бъдат като всички техни съученици в града. Така че аз ви благодаря. Вятърът вечерен ми нашепва приказки за стари времена. Слушам го в мен, сърцето трепва, бе той за моята стена. Минала през бури и неволи, падала и ставала без край, родиноземен рай. Молитва за тебе, България. Има сериозно, има сериозно. Частно позволява да се първа. Обаче, които ти дават самостоятелно да се стават. Това било стая за рекреация. Това се стая за много е, те реши. Айде да се помогнат.